Хей! Ти, ходил ли си в Северна Корея? Ако отговорът е не и си мислиш да отидеш, преди това трябва да знаеш няколко базови неща. Първо, официалното й име е Корейска народно-демократична република. Второ, столицата й е Пхенян. Трето, официалният им език е корейски. Четвърто, тяхната валута е севернокорейски вон. Пето, населението им е около 26 милиона души. Шесто, ако в България е 12 часа на обяд, зимно време, в Северна Корея е 19 часа. А ако в България е 12 часа на обяд през лятно време, в Северна Корея е 18 часа. Седмо, политическата им система е социалистическа еднопартийна държава. Достъпът до Северна Корея е силно контролиран, туристите могат да влязат само чрез организирани турове, главно през Китай. Самостоятелно пътуване е забранено. Примерно, моите хора са малко по-напред и трябва да ги настигна. Това е кулата Чучхе, която се намира в Пхенян, Северна Корея. Завършена е през 1982 година по случай 70 годишнината на Ким Ир Сен. Височината е 170 метра. Материалите, използвани за нея, са гранит и бетон. Символиката й представлява идеологията Чучхе, самостоятелност и независимост. Интересни факти. Тя е вдъхновена от Вашингтонският монумент. Структурата прилича на известният обелиск в САЩ, но е с 1 метър по-висока, за да покаже превъзходството на Северна Корея. Светещ факел. На върха има 20 метров метален факел, който свети през нощта, символизирайки революционния дух. Мозайки и надписи около кулата има стени с мозайчени пана и лозунги, свързани с идеологията Чучхе. Вътрешен асансьор. Туристите могат да се качат с асансьор до върха и да се насладят на панорамна гледка към Пхенян. Мемориален комплекс. В основата на кулата има статуя на 3 фигури, лежащи сърп, чук и четка, символи на работниците, селените и интелигенцията. Да, аз ще ви оставя, защото трябва да хапна малко куксо, кимчи, хинянско барбекю и да пина малко тайдонг бира.